дават това нещо, разбираш? Защо не стреля това? Да. Твоята глава е само за постригване и за перхидрол. Това е. Абе, не стреляй, бе! Куче умряло! Казах ти 100 пъти, бе! Просто, затова ли дойде пак на главата ми тук? Трябва. Нито съм те поръчвал Адам и Ева, нито си мъжкия ескорт. Педерас, мъжкия ескорт е Йовко Тихов. Да. Слушай сега какво, ако толкова те дразни, Ани, защо постоянно си смея всеки ден? Защото няма други такива безработни от качалки, които 24 часа да обикалят с педераза, дето обикаля с меча, брони и глупости, и се занимава с цигански андерграунд и с простоти и вика проститутки, изпраща ги, плаща билети на курви от Варна, те заспят и стърват самолета. И те прецакват с парите. Това са трохи за нашия холдинг. Казах ти го да не говориш за пари. Да. Сака е черен, Значи Samsonite. тя просто е безработна и се чуди какво да прави. Затова Тя просто постоянно иска да е интересно и да обикаля. Ако й дам меча, ще тръгне и с него. Разбираш ли? Тя не е добре в главата. Няма никой вътре в тази мозъчна кутия. Дай казах. ще си взема телефона, ако Не, няма да взимаш телефона. Ще вземаш телефона. Да. Кажи. Гледай сега да я гръмниш глупак. Разкарай се, бе. Да. Обидите към Ани летат всеки дневно. Аз Това не разбирам са просто обиди. Добре, когато си пуснеш една песен на Карди Би и Ники Минаж, ти английски разбираш ли, маняк? Разбирам, поназнайвам. Преведи си и си кажи как такива вулгарности eat my pussy like a cake. Какво означава това? Да, като торта да се... Да. Да, Лил Уейн Аз като почне гледам да пее, много глупости. Лил Уейн като почне да пее She have a pussy like a seashell. Какво означава това? Има... Добре, ма това какво? Какво? Какво значение има? Защо трябва да ти Как какво значение има това? Ще има шоу бизнес. Бе. Тези хора ги канят на най-големите събития, американският президент ги слуша тия работи, децата ги слушат. Пък аз също го виждам. Да, разбираш ли, какво ми говориш ти на мене за държавата на цирковите, Българистан, за тези ангели и демони, ангели небесни, разбираш? Тоест, какво тоест? Ани, харесва да й говориш така. Доколкото разбирам, ти си един ехиден лисик, който само с сирджиство се занимаваш, това е бизнесът ти, ти така си се родил. Трябва да се родиш такъв. Искаш само да седне някой да спразна тиква пред тебе, да се изпей всичките глупости, ти да ги запишеш, да цъфтиш и после да изкараш пари от това. Нали, всички го знаем. Гаджоро Игнатов. Каква връзка Не с сме това дошли да въпрос? правим скандали. Ма и аз също го обиждам, не ме обижда само той първо. Да. Каква връзка има? Ние трябва да поговорим за теб малко и твоята персона. Какъв човек си ти? За мен ще говориш. Да, за твоя висок морал, твоята ценностна система, защо го правиш, викаш курвите и после ги нареждаш. Това момиче, така... Ама имаш- какви неща говориш ти? Просто някакви тотално неща, които... Па това е истината, всички я знаят. Много добре те познават като човек. Това истина знам. Е, да, аз те наблюдавам, аз те следя. Ти се цъкаш от люлин, в един ден си нормален, ти си европеец гражданин, да си репортер по пътя и се възмущаваш. Такива жени в Инстаграм, тя търси ъгъла, подкъде е вклина, дупи се в залата това. После на другия ден викаш същите най-долните бокуци, изчуластрени, травестити, изроди, изведи. Ама аз какво да направя, че... Ма как какво да направиш, ти само това само търсиш, бе, партията? колега? Венета Райкова. Така. Само това търсиш. Ти бръмчиш на изроди. Обучаваш изроди. Квазимолото от пари, ще него мога да го Знаеш, докараш. че са тотални глупости, които Как са говориш. тотални глупости, цялата държава го знае, бе, колега. Ти се едно, Ма че... това са колега, това Как? са тотални глупости. Това е... Виж какво сме Това... канили, Не, какво това е си то. ти. Искаш сега да ти почна да ти изкарам лаптопа, да ти пускам преданията и да те зумвам, да те гледаме в муцунката как не ти Няма капи на лошо това, сърцето. няма лошо, пускай. Ей, Пускай да цъкат. Еми, Гледания той са. точно това чака, разбираш, той сега мет му капи на сърцето пак. Той не е добре в главата, разбираш как цъфти. Пускай да цъкат. Здравей, сурикат, как си, брадаре? Значи няма да те чакаме в студиото тогава. Не, по никакъв Разбрахме повод. се за Казвам, нас, че защото- моето видео е премиум. Защо? Не. Добре, окей, защото 100 човека ми казаха, ето, покани Стоян Ти Колев. в момента си в Колев, студиото. Не поканени, стига, чакай. Не Виж, се разбрахме. в всичко момента е си в студиото. Не стига, че безплатно ти го правя това онлайн интервю. Се едно си видеопрокурор във Франция, примерно. И аз съм в килията с бронята. Това е. Да, ограбил съм някакви мароканци, съм им взел сака, съм ги изчаткал. Някой изеднал на полицията. Проблем, la полиция, проблем, un criminel grand du Bulgarie, ouais, vas-y, attrape-le, vite fait. Да, и това е. Да, аз съм getaway driver. Знаеш кое е това? Когато някой трябва да обере банка, материал, да изгърби някой и примерно когато гърмят калашниците,
и става прекалено генгста, шофьора няма право да спира, защото ако спреш фанат бандата, ще заминаваш и ще ти гледат на кафе маняк, ти си чао. Разбираш ли? Това съм аз. Аз съм G.I. Joe Retaliation 3 Хикса маняк. Да. Ох, направо нямам думи. Ти нямаш думи, но Нямам това е думи. истината, разбираш ли? Аз си го казвам на видео, болима целия хуй, фъншуй, аз съм бос, ти са обуй. Това е. Полицайите, ако искат да ма хванат, да намерят сака за ровене в Галисия, Испания, черене, Самсонайт. Това е положението. Значи гледаме сезон 3, както се казва, и да видим какво ще стане. Да, Какъв ще е прекалено края. интересно и обичам напрежението си. Утре съм бос като Тарзан, ще се бия с джудже. Не е много премиум, нали? Но все пак той се мисли за Поли Пантев. Добре, ела. Евгений Стефанов, женята ще е покрай него, има един навер такъв висок като женята. Нали? Нека да не ровим кокали на андерграунда. Имало едно време на изток, всички ги знам. Али, брате, аз съм фен. Да, в тази луда държава ме побъркаха още от малък, от едно време. Да, разбираш ли? Защо ми ги написаха тия книги да ги чета? В затвора идва един навер, виз две сики, едно тако. Старшината му вика, не му даде точно нормално такива книги, бе. Не, сега си почуя той на хапчета. Не. И това е. Да. Какво да ти кажа повече? Добре, значи ние те следим, между другото те следиме всичките какво се случва с тебе. Гледай, да. Аз Просто... имам само един въпрос, между другото, който не можах да... Чак малко, ти тръгна. Има един въпрос, между другото, който така... Я ми кажи тебе, защо те арестуваха последно в Бургас? Аз така и не можах да разбера. Аз също Каква не причина? разбрах и трима полицаи ми влязаха на ММА и ми раздаваха топалки 2 минути. Това го разбрахме, ама защо те арестуваха? Защото са едни обикновени хора, това са едни шматки, които са седяли в патрулката, гледали са как се чувствам, курви, мурви, генгстършит, мотрей на макс, това копеле, чувства са, коли, машини, пари, дрехи, направо боли го целия хуй и седят в патрулката и почват направо да слагат компресия, викат майка му да и баз бачкам за 1000 евро, пълен съм с кредити, той пидера се чувства такова, давай да го арестуваме. И тръгват, разбираш. Това е. И вече Имаше ли мотив? И няма мотив. А прокурора, примерно той от Продължаваме промяната, той се е бъркал с Кинг Конг сайз вътре и си е казал, аз поръчвам пици с кристали, този продава материал с щампа SMG. Мъква има! Мъкни, тя има запис как я къпят да пуска жалби за домашно насилие. Насилие не е имало, не сме педали, не съм я удрял, нали? Малката мурва, такова. Удряме само с меча, което е законно, легално в Българистан. Това. Сега, това е положението. Значи нямаше официално някакво Има становище. официално становище подбуждане към масов бой чрез социални мрежи. Така, Джоков е едно джудже от Асеновград, който се прави на мъжки котарак пред жена си, като отида да му застана и вземе да вика, брат, това е TikTok, това е той, но и такой ще има бенк, направо ще му сваля брадата, се едно преживял от една страна. Това е. Другия Андрей Инкет Ла Фамилия. На лайф се случва всичко. Писа на русата курва, аз съм сводник, той сводник, това онова, иска да му трей мангала, той убиец, той като ходи направо гърми. Звъннах му на лайф, викам, маняк, коста, искаш кучката, ела, маняк, ще я предам аз ела. Аз като ходя, идвам лично, викам, добре, ела, бе, дебел, ела, викам и си вземи. Ела и си вземи. Да, търси приятели, не търси врагове, маняк. Тако, упръска калника педераза, той е индиец, кара рикша в Мумбай. Табаните са мои такива, като кувари от зигулки. По цял ден върти 50 км, разбираш, на 50 градуса. Андрей е много готин пич. Да. Той ходи Така при ли? него, Добре, искам да продължаваш да си от федералните, ближи му задника. А какъв задник? Аз просто ти казвам, че е пич. Аз ти казвам, че този пич писа на кучката ми и говори за сводничество на второто изречение. Тя не е проститутка. Ама той... Да, ти искаш един мангал. Слушай, брат, искаш един мангал да ми говори на мене и на лайв пред 5000 човека, 10 000, 20 000 човека бяха в стрима, да ми обяснява, че имал 10 проститутки и всички били българки. Това е мангал. Разбираш? Ти искаш да развръщаш тая държава, да го гледат лапите един скапан мангал, щял да прави българските проститутки да бачкат фесен. Аш фикен и хлиби дик Дойчланд. И аз ще седя и ще го гледам. И ще му пеят песен. Съмняваш се, има запис, маняк. Спри да си така подлога и лъжец. Има запис. Чакай сега малко. Има запис, господине, има болчи, господине, не дей. Да, дай другия телефон да му пусна записа. Кажи ми, какво да правя? Да.
Това не е ли какво телефон? Да. Какво да правим? Да се правим всички на педали и да му дам да ме ебе мангала. Искаше да ми подава черния си хуй. Ела ми го дай, маня. Ела. Аз съм в София, в Царско село. Ела и ми го дай. Айде. Ела, вземи дебелите вратове, някой 5-6 мангала, тениските да ги сложат security и гледай бригада Коста мирмидонците и направо ще ва изкъртим. Ела и си вземи. Подбуждам към масова Вие саморазправа. видяхте ли се все пак с него или не? Не сме се видяли, аз се обикалям държавата сам, с броня, с черно Ауди и съм генгста в червата и съм си с меч. Вече не. Точно Аз го куката чакам да ме видяхте ли вземе. се? Точно куката няма как да се видим, като той не може да излезе от полата на майка си. Когато напуснах Пловдив, тогава излезе и трепереше целия да не вземе да изкоча от някой храст и да му разбия голямата тиква. Това е. Значи общо взето всички, с които става някаква свада, с никой не се виждава, доколкото разбирам. Да, обаче утре ще се видя с един човек, обяви го на лайв, гледай, ще се срещнем, ще направите един кръг и ще се бием с голи ръце. Колко часа е битката? Не знам, ти луда бат Любо трябва да уреди това нещо да е легитимно. Все пак той е човек на години, има последователи, малки деца. Ще им покажем, че като имаш проблем с някой много лаеш и правиш някакви неща, има последствия. Нападнаха ма с доста хора мен, когато той беше в една организация Handle My Business. Сега идва време, аз съм тежка котва от миналото. Искам отмъщение. Смърт преди позора. Даже съм много великодушен, плана беше много по-генгста. Но нали, слушам по-големите батковци, не дей се изгостира, не дей ще се приключиш, дей такова, дай съчувстване, дай това, дай направи го легитимно, такова. Добре. Да нема утре пак арестувани за Да. събиране за масов бой. Не е проблем. И да ме арестуват не е проблем. И да ме наръгат не е проблем. Смърт преди позора, маняк. То, май какви неща говориш? Тоест, Какви неща говоря, бе? Какви неща говоря? Аз жена ли съм, къв съм, бе? Какви неща да говоря, бе, маняк? ама Ще го то трябва да изкъртя, има бе. човек малко да се пази. От кое да се пазя, бе? Аз така ли ще живея, бе? Опозорен от едно джудже, скапано. Дет ми изкача с 10 човека от храстите с тейзери и с това онова, като съм пиян без оръжие и такова. Няма да стане. Аз съм жал да Няма разбера да кога стане. сте скачали. Ти не можа да разбереш много работи и се правиш на луд, бе, маняк. Кое не можа да разбереш, всичко е в интернета. Пиши София Уест, Стоян Колев, ще разбереш всичко, бе. Ко се правиш на луд, бе? Ти в София ли живееш, къде живееш? Ко са хили живее път? Аз си живея в някакъв... Ма живее в Казана, затворен. дърпа от тук ще еба Айде, помияра чао. да еба, майка ти педерас да еба и мота трябва копеля на страна. Ще еба майката ги гей, разбираш. Педерас. Ще слушам тук, ще мажеш, ще еба майка. Жив педерас е това, Да. видиш, това меко тело с гам. Извер, червей, майка ти ще еба. Педерас. Мърша, с гам. Тръгнал да публикува на тая еми, само това ще въртиш, еба педераза. Той Маха не е можа да видеото, те ще разбере запаля какво врата ти към говориш педал. даже. Помръзна ми от тия педерази, казвам ти честно. Мръзна ми от тия педали, бе. До кога ще ги траем, бе? Еба ти педераза. Ще му слушам аз педерастията тук 5 години после. Може ли ти има прекърти, не знам какви са? Не се ми остана. Ще почисти така. Ще отрежа пръста с резачка за пурища, не отрязан като моя, виж костенурките нинджа, няма го. Какво си иначе? Не, чакай,